Хора отново. Так влизаме в Brawl Stars и продължаваме да играем в ранкет, само че това е втора част. И по-скоро ще направим като отделен клип. Стигаме на ранкет. Да. Нов клип, в който просто стигаме ранкет на Diamond, без еднакво да качвам. Diamond избери. О, добре. Ама Франк, той също му къс рейндж. И какво такова? Къде си пусна гаджета Франк? Хората са... Дай печа. Аре бе, Франк. Хора, слаби рандъми имам. Много слаби рандъми, хора. Много слаби рандъми. Пайпър също това. Какво да кажа просто. Хора, ако са тия слабите рандъми, бе. О, хора. Вече, повярвайте ми, че не се играе Brawl Stars. Повярвайте ми, наистина, изобщо. Вече Brawl Stars доста рядко играя. Стигнах просто 30 купи, вече ми доскуча. Играта се едно също буквално без времето на празно. Но то без няма хора друго какво да пускам. Си, тя и тя мряла. Майнкрафт няма как трябва да се плача. Това няма кой да игра, хора. Няма друг избор. Добре. Дахме на коса. Спайка вече е с Hypercharge. Обаче се пусне Hypercharge. О, не. Франка също е с Hypercharge. Хора, не знам къде да избягаме. Не. Моля. О, хора, сам срещу трима. О, хора. Бях сам срещу трима. Това те ще ми се играе вече. Това изобщо не ми се играе. Аз буквално повечето време играя. Тя са приятели. Ето. Защото тя двамата сигурно са приятели. Пробивам се едно също. Brawl Stars. Добре, хора, мисля да започнем да качваме друго нещо. Пишете в коментарите на коя игра искате да качвам клип и ако обаче не трябва да е платена. Да, хора, не трябва да е платена, понеже няма как. Всичко става освен платените. И тези, които има глупости. Понеже не е подглед за канала ми. И няма да е хубаво да качвам такива неща. Франка си пусна вече супера, то се видя. Дай. Хора, не мога да го целя. Не, бе, хора, бе! Хора, защо? Айде да направим нещо. Сериозно. Така. Бихме и тук. Добре. Супер. Не. Така.
Бихме тая битка. Продължаваме този път. Hold зоната на. Пак баунти. Код. Хора, не. Няма да избирам код. Чакай, избирай си код. Аз избирам. Не трябва да избирам код, хора. Той поне има добър фанк. Като си пусне супер, заминават всичките. Извинай, пчела. Хора. Не. Не, бе, хора! Хора, сериозно ли? Аз съм слаб. Хора, този пак имам доста грозен скин. Да, ей, хора, не трябваше да умирам. Хора, вече не си играе Brawl Stars. Мръзвам. Оф, мале, какво се очертаваш да бъде 10-20 минути, то ще стане пак толкова. Аз съм сърч. О, добре. Поне нямат Колет или Едгар или Колт или някакви други. Букуци. Трябва да пусна супер. Добре, поне сега ще го имам. Пълнен. Да е Франк. Давай. Направо ги цепя вътре, хора. Влизаме и им код стане. И те мъчи... Просто ги гледат. Цепиме. Добре, бе, взехме. Тя. Цепи. Така. Не трябваше да ходя на там. Добре. 60... Вече са на 31%. Добре, няма проблем. Без това ги биеме. Тази игра най-вероятно. Те още 41% не са не взели. Супер. Корка, не мога да го целя. Те просто нямат време. Горките се живеят. Си ги цепи. Това е така, хора. Те нямат време да се борят. Хора, ти види вече станах сигурен 50. 100 стар дропа отваряме. Много неща станах като видео стараме. 100 стар дропа почти 15-14 пъти, хора. Голямо нещо. Браво се пак. Рекорд е Сигма. Аз чатфейс. Това име от никъде не съм го чула, за просто го измерих от само себе си това име. Чатфейс. Просто ми дойде от само себе си. Рях един приятел. О, какво? Така, супер, ада мачкай. Едгара трябва хора да замина. Не. Горкия Едгар. Сега да знае само колко чака. Добре.
Айде, бе. Давай, Едгар. Браво. Не, този Едгар с хайпер. Супер. Дай. Да убием Барли и сме кодове. Бихме. Дано тази игра се кой ще правим да е последната игра. Трябват ми още 161 точки. Дано това да е последната игра, хора. Вече да на... О, Джим Граб. О, това е мап. Така. Не, аз съм сърч. Това е пчела. Какво ще избере? Но такива е някакви. Спайк. Пчела, моля се, Спайк. Спайк. Пчела, моля се, Спайк. Моля се. Пчага, моля се, бери Спайк. Моля се. Пчага. Защо човек имаше добър. Слаби рандоми. То просто няма какво да говоря. Рандомите са просто пак Джем Граб. Същото ниво. Да. Аз сърч. Морти Скрол. Танк. Скоро може би контролер Асейсин, а пък аз контролер може би и ще ги цепя. Това съм хора от ранкет и на така никовски не ми се падне. За съжаление. О, тук има дъбъл какви бяха джемчета? Не, чакай. Моля те, внимай. Заменахме хора. Не, бе! Аре, хора! Давайте! Още много малко. Давайте, хора. Кро, идвай. Така, бе, айде, така им се пара. Така, не, хора. Дай, моля ви, цепете ги. Дай, браво. Добре, бе. Моля, последно. Не, моля. 161. Повече. Хора, защо са така малко? Дай, сега доброто иде последната битка, хора. Някакъв добър мап. Браво, Бол. Ход зон. Рега, няма мап на ход зон. Един. То ход зон, какво всички мапи сега. Пак слабия. О, добре, дай на май поне. Може да бъде това Бери, бе. Но те имат... Те, брат, те се набият. Тя набият. Ясно. Не знам, нямам думи хора вече. Но това Дарвайк поне да е по-добър от техния. Ето ги. Давай, дай на... Дай, Бери, дайте. Идвам. На помощ. Тук дава по 2% май повече, да. Нашия дана майк си е добър. Някога се оплакваме. Берито не е най-слабия Бери. Но пък не е най-добрия Бери. Абе контролер. Айде мачкай, бе, айде, бе. Айде мачкай, бе, гайс. Айде мачкай. Митик. И... Бил! Хора, бил! Супер! Супер, бил. Добре, няма проблем. Да, хора. Спечелихме си бил днеска. Като цяло не е зле. Отида бил. Да, хора. Това видео беше добро видео. Бай неща отворихме. Доста неща спечелихме. И да.
Ако видео стана, получи се добре. Надявам се и на вас хора да ви е харесало. Само сега обаче на кого ги е. Ще взема тих пред моя И да хора, ако ви хареса това видео, абонирайте за канала и до нови срещи. И хареса това видео. До нови срещи. Чао, чао.